Това е вземато. Те го сложиха в машината, бе, типа. Може и така да го вземем. Не можеш, много вижте колко процент има да ми се панат. Най-много ще ми се пане кокосини мана. Да, това е нещо ново. Trulimero Trulicina. Октопусини, ама с балончето. Тролимеро, троличина. Trulimero Trulicina. Това не е хубаво. Къде е видео там експресиона сеньора? Той има някакви хубави. Той има горила, някаква си горила там. Сашто защо? Аз в момента съм 20 ти не ме гледаш. Гледай? Що не гледаш? Не? Да, гледам. Абе, що го напред така да не слизам? Защо? Ама не ми Ти го открана. Я вижте. Ти не си ми приятел повече. Не, може да го вземеш. Не искам да го вземам, ама ти затваряш дрейса ти. Аз така Ама не ти виж на сизън това на Дейса, пускай зелен. Fluriflura. Не. Горе при мен, ама ти не може да ме видиш. Ай, фани ме да ме видиш. Ай, фани ме да ме видиш, бе. Ела, ти видиш ти? Ела, ма. Къде бе ти? Ела, малко. Ела, къде бе ти?